В живота на всеки от нас има моменти, които искаме никога да не ни се бяха случвали. Точно такъв се оказа 22 април за великия български актьор Стефан Данаилов. Денят, в който той завинаги изгуби жената, превърнала се в любовта на неговия живот – Мария. В моменти като този, никакви думи не могат да изразят болката, мъката и страданието, но това е живота. Раждаме се, живеем и умираме. А в моменти като този, може би най-силно усещаме суровата страна на нашата професия. Денят е събота, датата 26 април. Намираме се пред църквата Свети Седмочисленици в София. Минути преди да започне поклонението пред Мария Данаилова. Първият човек, когато локализираме, е синът на самата Мария. Продуцентът Росен Цанков. В момент като този всякакъв коментар е излишен. Ето защо няма да се опитваме да бъдем самоцелно оригинални, а ще ви покажем хората, които дойдоха да си кажат последно с Богом с Мария. Валерия Велева с бавни крачки пристъпва към храма. Известната журналистка е сама. Тя разменя няколко думи с сина на Мария и потъва в тълпата. Пред централния вход на църквата е друг популярен и обичан български актьор – Юлиан Вергов. Той е с тъмни спортни дрехи и очила. Пали цигара след цигара, а плътно до него е любимата актриса на Стефан Данаилов, Мария Кавърджикова, която завинаги ще остане в златната история на българското кино и телевизия с ролята си в Дом за нашите деца. Колегата й Павел Попандов също е избрал да дойде сам, за да подкрепи своя приятел и колега Стефан Данаилов. Един от най-близките хора до Стефан и Мария е журналистката Кристина Петрашкова. Тя пристига заедно със своя съпруг, журналиста Иво Димитров. Моментът е труден за всички, а разговорите им изпълнени с спомени от отминалите дни. Сред присъстващите са и Георги Първанов, Янаки Стоилов, Михаил Миков, Петър Стоянович и Велислава Дърева. Легендарната българска певица Йорданка Христова също е тук, за да изрази почитта си към своя приятел. Минути преди 12 часа пред църквата е изпълнено с опечалени. Стефан Данаилов е първият човек, който прекрачва прага на храма, за да бъде неотлъчно до своята съпруга Мария в нейния последен път. Стефан Мавродиев, Вълчо Камарашев, Илка Зафирова, Искра Радева, Нона Йотова, Андрей Пантев. Само част от големите български звезди и интелектуалци, които присъстват на панахидата. За да подкрепят Стефан Данаилов, дойдоха и целият курс негови студенти от НАТФИС, в това число и младите надежди на българския театър Деян и Дарин Ангелови. Христо Мутафчиев пристъпваше бавно, а лицето му е повече от красноречиво за емоциите, които вълнуват душата му. Голямата Стоянка Мутафова дойде заедно със своята дъщеря Мария Грубешлиева, Муки. Въпреки преклонната си възраст, Стоянка сама извървя пътя до църквата. Михаил Белчев и съпругата му Кристина, Недялко Йорданов, Ивайло Христов, Никола Анастасов, Слав Чупеев и Бисер Киров също дойдоха пред храма Свети Седмочисленици, за да си кажат последно с Богом с Мария. Заедно с тях, за да поднесат цветя и съболезнования, видяхме Силвия Лулчева, Параскева Джукелова, Богдана Карадочева и Стефан Димитров. Моето мъжко момиче никак не се шегува. Ако обича, обича. Ако ревнува, ревнува. Аз не умея да бъда толкова категоричен. Моята строга присъда е моето мъжко момиче. С аплодисменти всички приятели подкрепиха Стефан Данаилов и изпратиха неговото мъжко момиче Мария. Поклон пред паметта й.
беше всичко от Поверително за тази вечер. Пожелавам на всички весели празници, а на знаменитостите ще кажа, че пътуването през почивните дни до далечните дестинации няма да ги спаси, защото за моите папараци не съществуват граници и големи разстояния.